Природният газ ще поскъпне с над 13% от 1 април. Това прогнозираха от Комисията за енергийно и водно регулиране. Изчисленията са направени на база на изминалия ден цените на международните борси. Как ще се отрази това увеличение на битовите потребители? Ще разговаряме сега с Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикационните дружества в България. Добро утро, господин Георгиев. Добро утро. Как ще се отрази това поскъпване от 1 април, както се прогнозира да бъде, с над 13%? Точно това поскъпване по никакъв начин. Първо трябва да отбележим, че цената на топлинната енергия от 1 април няма да се променя, евентуално от 1 май, в което се надявам да не стане, тъй като вече тази операция на практика е безсмислена. Няма да помогне на никой, освен да разбуни духовете. Този мораториум, как гледате на него като инструмент за справяне с проблема? Ние през него вече преминахме. Той беше факт, така да се каже, до днеска, така че мисля, че той изигра своята роля и вече в миналото. Наистина не беше леко на топлофикациите, за сметка на това би трябвало да бъдат щастливи абонатите на топлофикационното дружество. Предвид това, че тяхната цена не се промени по никакъв начин, защото ако се следваше тренда на газа през зимните месеци, знаете, че той стигна през януари месец до 133 лева на мегаватт час, което е повече от два пъти и половина по-висока цена от тази, с която бяха определени цените на топлофикационните дружества. Ако това директно се беше отразило в цените на топлинната енергия, ще да стане, меко казано, страшно. Но така или иначе не стана. Може ли България да стане енергийно независима от Русия? Енергийно независима, не знам точно колко зависима от самата Русия. Ние сме зависими от природния газ. Природен газ има не само в Русия, така че сигурно има варианти, но не сме толкова зависими. Предвиждате до 30% поскъпване на сметките. Сега чуваме 13,35 от утрешния ден. Това 13,35 за газа, а 30% е моята последна прогноза за цените на топлинната енергия от 1 юли, да отбележим. Смекчих малко тона, така да се каже. Може би цяла зима говори за 50%, но с уточнението, че тези 50% бяха на база така наречената проста математика, т.е. с колкото се увеличи газа, в зависимост от неговата тежест в ценообразуването и така нататък. Разбира се, 50% увеличение на топлинната енергия е доста над психологическата граница, което също трябва да си има предвид. Естествено, трябва да си има предвид покупателната способност и доходите на българите и така нататък. И така, че при един намиране на един баланс, който обикновено КЕВР прави доста успешно на практика, откакто съществува, може би реалността ще е това. Около 30%, най-вероятно под. Казахте вече, че сме основно зависими от Русия, от доставките на газ. Какво смятате за това условие, което беше поставено от Путин, за плащането на газа в рубли? То от мен не зависи много, така или че каквото и да мисля, няма значение. Както виждаме, курса на рубъл да се подобри, може би това е добре само за Русия. Може ли обаче Путин да спре доставките на газ за Европа, ако Европа отказва да плаща в рубли? В сегашните договори е записано в какви валути се заплаща газ. Така че докато са валидни тези договори, не би трябвало. Тоест, там е записано в долари и в евро. И евро и съответно какви доставки трябва да извърши Русия. Така че да се надяваме, че тези договори ще продължат да действат. Нашата зависимост на топлофикационните дружества директно от газа, да кажем, колко процента от тях реално са зависими от цената на газа? Всички газови, да ги наречем, те са повечето. Повечето. Да. Трябва ли да говорим наистина за топлофикация София и останалите топлофикационни дружества? Не, зависи в какъв аспект. Повечето останалите също са газови, така че за всички е едно. Каквото за едните, такова и за другите. Бяхте заявили, че трябва да оставим на заден план изваждането на въглишните централи от експлоатация. Да, и продължавам да го твърда. Европа се връща към въглищата предвид несигурната обстановка. Ще има ли газ, няма ли да има, колко ще има и така нататък. Дори е зелената сделка, естествено, хубаво нещо, но не и в този момент. Нещата са динамични, война и така нататък. Това са едни условия, при които, както се казва, ако вчера сме говорили едно, а днеска друго, на практика е нормално, тъй като нещата се променят, да кажем, дори с часове. За колко време трябва да се забави по този начин изваждането на въглишните
централи от експлоатация? Според мен, колкото повече време, толкова по-добре. Още повече това е добре в един друг аспект, че това време може да се оползотвори в промяна на технологиите, в доста по-напреднали, които към това време, надявам се, ще се появат. Но къде отива екологията? Ако тук е Борислав Сандов, сега само се представям какво бихме чули от него. Окей, Борислав Сандов, господин Сандов всъщност гледа само екологията. Според мен не би трябвало да е така. Екологията не е нещо, което е самостоятелно в пространството. Тоест енергетиката е гръбнака на икономиката във всяка една страна, не само в България. Ако някой ми каже от днеска за утре с какво можем да заменим въглищата, окей, не съм фен на въглищата, просто защото са въглища. Но към момента ситуацията е такава. Премахване на квотите или намаляването на цените на квотите? Имате предвид квотите на парниковите газове? Да. Те са борсова стока международна, така че там не знам кой влияе на тези цени. Кризата с газа обаче не отваря ли място на някакви други евентуални алтернативни източници? Първо да кажем, че все още няма криза с газа. Дай Боже и да продължи да няма. Защото просто са някакви притеснения. На практика, но заради високите цени? Да, това е ценова криза, не газова, да го наричам по този начин. Алтернативи по принцип за газови съоръжения има много малко. Почти никак. Тоест, ако едно съоръжение, което произвежда енергия, кажем топлина или последствие електрическа, е на твърдо гориво, там нещата са, мисля, възможностите за подмяна частично или изцяло на горивото са малко повече, отколкото в газовите съоръжения, които са проектирани и работят единствено на газ. Както и въглищен котел не може да заработи директно на газ с същите параметри, за които е проектиран. Дълговете на Топлофикация София е малко по-малко от милиард. Каква е картината при останалите дружества? При останалите дружества няма такава картина. Защо според вас? Как се случва това нещо? Само при Топлофикация София? Да. Излиза, че там дълговете са до безкрай. Но това не е към момента. Това не зависи от сегашните цени на газа. Това си от години така. То е натрупвано в годините, да. И от, значи едно и от време нататък? Топлофикациите, повечето топлофикации имаха дългове за природен газ, но това говорим преди 10 години. Имаха постепенно с целенасочени усилия, тези дългове се стопиха и изчезнаха. Решението какво е? Има ли решение? Политическо, икономическо? Икономическо, разбира се. Политическо решение за изчезване на дългове едва ли съществува. Как ще се покриват тези дългове? Могат ли? Не мога да знам. Според мен, предвид обема си, не могат просто така да изчезнат. Добре, благодарим ви много за този разговор. Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикационните дружества в България, в студиото на България сутрин.